Чандъров се нае с това да слезе малко по-ниско, да получи от един от двамата централни защитници. Уелтън пък сега получава на крак и тръгва на много хубав дрибъл. Илян Стефанов, наказателното поле, удар в далечния ъгъл. Това ще бъде 1-0 за Левски. Няма засада на Рикардиньо. Пореден гол срещу този съперник за деветката на сините. Много добре действа обаче първо Сонко Сундберг. След това Асен Чандъров, какво да кажем за обръщането и дрибъла на Уелтън, който осигури възможност на Стефанов да стреля от движение в далечния ъгъл, а съобразителността на Рикардиньо в случая бе ключова. 1-0 за Левски в 38-та минута на двобоя. Деветката на тима от стадион Георги Аспарухов бележи 3 дни след дебютните си две попадения. Една единствена идея тук за Илиан Стефанов да стреля в далечния ъгъл с левия крак. След това спасяването на Матревичис даде възможност за Рикардиньо да добавя. Сами се убеждавате и от това повторение колко не. Да видим какво ще бъде изпълнението на Кръстев във вратарски ъгъл. Все пак проблеми за латвийския страж и това е 2-0. Отново след добавка, отново Рикардиньо прави аванса на Левски 2 гола. Матревичис тук не успя да реагира по най-добрия начин. Реши да лови топката в латвийския вратар. Очевидно грешното решение, тъй като добавката стана много лесна за Рикардиньо. Добро, коварно, очевидно изпълнение, начина, техниката при този